Хай, Бакалино, добър ден! Да, било добро. От коли не се видяхме. Да, от корени сме се видели. Ще го начинем изиново. Давай. Давайте, казвайте, га се родихте? 1945 год. Какъв ден? Ден не знам, мама не каза какъв ден. Ко число? 24 май 5, аз съм 6, 24. Пък на Алешо Павлика 26. Правнука. Викам, Алена, га ще бъде. Бабушка не хоче на твоя ден рождение. И подмина Дваня. Той е 26. Нищо няма страшно. Да, той е роден тогава 26. Каква ви девичата фамилия? Михова Марина Ивановна. Вие и вашите приятели, знаете ли за първите, дето дошли от България? Не знаете? Моя баща? Ну, дядови, прадядови. Аз не заварях ни дядо, ни прадядо. Ами майка ви, баща ви не ви разказва? Тати казва, че баба била в Бразилията, ги водила там, Марина. Марина. И си дошли Леля Зина, Леля Ана, Чичитаню и тати и Леля Мария. Си дошли от Бразилията. Дядо там умрял и баба повтори в Чубановите. Дядо ти умрял в Бразилия? Да, Бразилията умрял. Да. И баба повторила в Чубановите, Чубана де Иван. Русите, в Русио бати Катя, чичумите, копчика, дето му викат. Той се пада на моя баща, но не е роден, но като брат. Ти в Бразилия какво правя? Там ги дигнали. Там били. С какво се занимава там, не помните? Не каза с какво се занимавали. А пък... да не ви се остана някой родственик там? Синкици дода. България на Леля Мария. Дочката е в България. Но в Бразилия никой от вашите не стана там. Бразилия никой, ти си дошли. Ти как? Не ви разказва за кого ще отива там? Каза, че ги дигнали там. Тъй каза. За убава жизнь? Не. Там били. Но то по село много гора. Бразилията с лодка били. С карабли, да. Бразилията. Леля Ана, Леля Зина, Леля Мария. 3 дъщери и 2 брата. Фотографии да нямат там? Не ли си правили фотографии? Не знам, няма. Нещо от не ли си догарвали от там на памет да си има, че били в Бразилия? Ти каза, че Бразилия, но нищо не знам. Не мога да кажа. Ами майка ти страната, каква е фамилията? Рекуглова Ана Василевна. Генчо Ана. Те не е керасени ми Генчо Ана. Богати били. Имали аргати. Ти си не книги такова в 40-те години? Ние. Аргати имали. Тати бил аргатен и тогава се закахал в мама и газил. Да? Да. Бил в тях рабочи? Аргатен бил. И разрешили даже да се оженят? Колкото го той си там бил и да. Ничего си. Не газил. Нормално. Ти на колко години се ожения, не знаете? Мама се оженила на 18, тати бил на 20 или 29. Тъй като ваше... Малко се оженила мама. Но виж как дали даже този дето работел в тях като аргатен. Аргатен бил, тати работел в тях аргатен и много аргати били, пък дядо богати били, дядо отишли където лодили в земята да такова и се задало силен дъжд. И 2 аргати жени били, 2 момичета и негова син. Каруцата. И дядо бил упрямый. Рекал, конти ми коравил, дъжд силен. И се обърнал това на ящика и се издавя. Да? И бурито. 2 дъщери, аргати и тения син. Пък на мама баща и си идел от ташлака. И като видял бурито уже извлякано на брега, рекал, тати рекал, трябва да покара, такова трябва да се издавя. Бурито не ги дето. И 3 с такова похорон. Ничего си. Да. Той бил, конти му корави били. В силен дъжд и се обърнал каруцата. Това вълни било молен силен дъжд. Това ти от тъщак си идели в Дивитли? Да. Дядо си идел
на мама баща дядя Васил си идел ташлък. Пък тия, дето били в земята, работили и си идели и се задало силен дъжд и ни почакал ни на брега. Карал, ня! Тие конти ми корави, ще изляга там през вода слягала се. И се издавили. И ни го судея. Кош го судят, никой ще го суди. Се обърнали с каруцата и все. Погибна. Ящика се залюпил, син имал, личи му името било. И двете умичета били аргати. Но служенки с тях. Одели да купаят. Чигато ги отправлява, ги подига, так скажем, тия богати в село, тях закони ги Не ги закачи. дигнали. И гато ги изплавали с водата. Косите им от будилни се виждат. Това гато с каруцата се обърна. Да, в морето, в водата. И там трябва да е било толока и косите не могат, мама викаше, косите ми не могат да ги учешат. Да ги такова, всичкото било будило. Ами откъде майка ти, дядо, баба, помните ли? Къде дядо не помня, той дядо умрял на 33 години. Това на майка ти и баща? На мама баща. Лучи Васил бил в положение, когато 33-та година умрял. Пък баба го помни. Баба Леля Маня, Леля Катя, мама, две сестри, един брат. Че тя на майка види и баща не е добър. Баща ми керасинци, рядом до нашите. Да? Да. Ти още са рядом били? Да. Ничего Че си. нашите, баба това, дето моя баща не е добър, там било като кухни. И тия кухни, те си останаят, и си не покрека. И ти уже, туря мама, в Теодор и тати построил, там живели. Ничего си. Да. Нормално. Ти са рядом. Садик имаше ли в вашите години? Или нямаше такова? Как да нямаше садик? В Деменченци имаше садик. Вие одехте ли в садик? Аз не водех садик. Не помня да водя садик. За който дома гледахте? Не водех садик. А пък децата, Алешо, Катя, садика водя. Така аз не е. В школа такова уча, когато одехте? Какво науча? И всичко науча. Вие грамотно ли бяхте? Май слаба бях. Не щяхте да се учите? Аз да нашивам, да готвя, да печа. Такова в школата не учат, Такова в нали? школата не си бие главата. Че рано ще седял 7 класа имаш или ви каза? Ще 8 класа и все. Че ви за какво 7 закончи? Повече, който иска 8 е до отива. Да? Гачинки на Мария. Лелете Марийка. 8 класа и тя отиде да се учи. За продавчица. Лелете Марийка. Аз разбрах. Да, тя отиде до 8 класа тогава бе. Даже в Ивановка се уча на 8 класа. Вие те бързах да идите да работите на къра, че... Даже школата не закончи. Подроски. Да. Че ви, кой ви даваше да работи под школата, вие считае колко, като си подростък, каква работа ви казва да правите? Каква работа? Каквото правят жените, ние копаем, скирдуваме, всичко правим. Чекундур скубим, пашой прискубваме. Всичко, както жените. И даже жените по-не работят като ние. Ние раз-два сме наведени и в учим. Малинки, млади. Ти казвам, бат Степан ще направя болемитица, го на скъртата такова. Той вика, аз ще пробвам. Аз ще видя. И той, ти седят отстрани, и туря, и ние седим трите, и валакуша. Гагата. Зима и стурга сламата на скъртата. И да види как ще дръпаме. И ние бръзаме. Той каза, ти погледни какво правят. И змейчета. Тия деца. И вие казват, че ти не работили. Ами се как ви приведа на коровник? Сейчас на коровника уже се оженят, когато учите умре. Отих на коровник. Пък до това си едно в къра работа? В къра бях, в Лузята, бях звеновая, акорд имах. Акорд бях всичката улица от Другодан, от болницата до моста бях звеновая. И колко долара ви плащаха? Получаваме. Майките, бабата, нали знаеш какво получаваш? Криви ръци. Криви ръци. За случая изкривени. Скирдавания, скърти. Че от работа? От работа.
Да. Или то по-другому се вика простота, нали те? Лозята, докато не беше бригадирка, Фаня, аз бях звеновая, тава до такова воля. Тя ми беше звеното. Тя, нали знаеш, тя беше по-лаумна. Да. И тя го няма, и аз го пиша, че го няма. И Фаня, докато ме свирява, но свирява, ме доверява, ме свирява. Кой колко въка да има. Тя като грам на тетрадката, ще го къса. Няма ми тури, толкова вика да ще го накъсам. Ко правиш ти, ма волю? Ще го накъсам. Тя беше опасна. И си не го убие горката и тя. Нали го убие? Ну да. Работено, Зиновая. Сетник учите се спомина и Николай Николаевич Пумпула. Той беше животновод, има езика на теленцата и 20 години проработих на теленцата. Где по-леко ти беше? Нафред, млада бях, корава аз нафред. От работа не се боях. Аз викате, до колко години работите? До 72, нали? 72. Аз, не ти казвам, работех 40 години и 20 години водех в това. По договора. С каноли, с... Как се назвава, не? Договора. Договор, там. Правеше такова. Подписвахте документи? Маруся, бригадирката, тъй се казва. Ужас. Да. И в това на пенсиони, имам ветеран труда, ми даде книжка. И за коти? Ми даде тогава на автобуса да отивам на поезда безплатно, нали знаеш? Да, льготи. Льготи, да. И тъй. Ами, че в пенсиони да не видя случайно от колко години записано, че си работил? Не ти казала, че 40 лет имаш. Че ти на колко години изляга на пенсия? На 55. На 55 казава, че 40 имаш от работа. Да. Но все-таки го записали тъй. Не трябва да... Аз имах, уичите имаше другарен. Хубаво, че тя работиш в това в пенсионната. Тя, как Калинки, има 40 години. Това е официално? Милича на Маруся... Ще 15 години. Милича на Маруся такова има 38 и... 39 колкото месеца, даже почти до 40. Не двете години. А това е на кишета, как те Маруся Милича. Аз разбрах. Тя тоже искрена, тя тоже работяга, не изказана беше. Вие когато се оженехте в тази улица, убо ли си оживяхте с комши по малата? Дойна, всичките, как Калина и всичките с никой, всичките. Ами, вие избирахте ли са тъй на седянки в малата тъй, уже като бяхте жени? Ние седянки ми тъй? Не тъй. Да сенете на дернек? Не тъй, на дернек, Велик ден Пасха си изнесем, си се почерпим, ден рождение, да. Не пяхте ли песни или нещо? И пяхме и разно. Ми помниш ли някаква стара песня? Нали, да началам да пия. Ми се некъдемно ще запишем. Аз им казвам, че като бъда на 80 години, ще ви изпея една песня, викам на Надя. Тя тежка, така жаладна песня, тя е за солдати. Българска? Как служил солдат службу родную, службу трудную, 20 лет служил, да еще 5 лет генерал, ему отпуск дал. 20 лет служил, да еще 5 лет генерал, ему отпуск дал. И пришел солдат в свой родимый дом, на крыльце сидит молодая жена, словно 20 лет. На крыльце сидит молодая жена, словно 20 лет. Това кой ви гадае тази песня? Чакай. Молодая жена. Молодая жена, словно 20 лет. Видно, что жена хорошо жила, не состарелась, а сама в печаль
говорилася, а сама в печаль говорилася. Не жена твоя, а жена твоя, не жена твоя, я законная, а я дочь твоя, дочь сиротская. А жена твоя 5-й год лежит, 5-й год лежит сырой землею, под березкою, под высокую. И зашел солдат в избу свою, приказал солдат, зелена вина, приказал солдат, зелена вина. Приказал солдат, зелена вина, пьет всю ночь солдат, по усам течет, ли вино, ли слез. Пьет всю ночь солдат, по усам течет, ли вино, ли слез. Това кой ви Добре каза тази песен? послушали. Та песня дега знам, га научих и га знам. И като ида на свату га пеят, муха не може да бранчи. А сейчас свата трябва да рече, свата, ко се изнасяш да пееш? Бати Саша. И сега че га забравях. Но помня га ма такова. Муха гато пее, муха даже не може да такова. Пък някой като пее, то приказа, он даже не начала да пееш. Ами ви обичахте ли да пеете в Мъник? Обичах. Аз въобще пеех. Вие не одехте в клуба? В клуба не одех, и колкото бях в бригадата, всичкото време им пеех. И на тележка, и везде ти въобще пеех. Зато ви беше весело, Я нали? пойду туда, где густая рожь. Разно. Ами Разно. майка ви пееше ли? Мама пееше, тати пееше, бате Мишо изключително пееше. И баща ви тоже пееше? И тати пееше. И Елена пее. Съдела Катя не пее. Да. Мама пееше, Соловей и тати. Как седяхте просто дома и те сцени? Сцени, по сватби, по тата, като прави Иванов ден, песни, красота. Пеехме. Ами български песни да не знаете някой? Стари? Не. На Коледата е пък, тъй български не е такова. На Коледа, дето ставай? Помоля се Свети Илия и разни. Ключовите това дето? От Рая? Аз баба помня га пееше тази песня. Тя даже един път беше записана деца на едно листоче. Моя баща, бати учител Личо, ми дая Васил, другари ги додат и той ги учеше на Коледа. Тогава пея, некто ще се чака за рубла. Пея, звънчета, тропа, чудо. И ние една песня, нали? Да. Град градила е малка е мома, и помоли се Свети Илия, и драго ми беше, и разни песни. Няма кто ще се. Драго ми беше, и у вас да дода, дай ни ле, давай вода. И у вас да дода, дора да фляга, дай ни ле, давай вода. Дора да фляга, къщи да фляга, дай ни ле, давай вода. Къщи да фляга, на стол да сена, дай ни ле, давай вода. На стол да сена, мома да ле, пари да чита, дай ни ле, давай вода. Пари да чита, алтън да метна, дай ни ле, давай вода. Алтън да метна, мома да лепна, дай ни ле, давай вода. И то синкото на един мотив, като ставай. Да. Но имаш тати пише. По вас довадя ли? Довадя. Пък сега никой не довадя. До тропът и нищо. И мечки, какво беше? Мечки. Моми,
Момата, Ергени, доваждат. Щастие няма. Ние гато даже от нашата година, ако одехме на Сурове, ние издял по моми одехме. Ми тъй. Пак ще се наподред. Има мома, няма мома, вече ти вляват, че ние издим тази година на Коледа. Сашка е тури на плитата. Туня. Вляват, слакте ли Бога, баба Доче изнесе едно кравайче. На Сурва, слакте ли Бога, баба Доче, идея Василия изнесе едно кравайче. Отивам на дядо, викам, дея тебе, за Димитров ден уже ще извикат. То трябва да е горещо ли, който? Горещо, горещо. Ами на Лазар одехте ли? Одехме на Лазар. Ми до колко години одехте на Лазар? Моми боже ще за жена одехме на Лазар. Вие на 18 се оженехте? Одехме на Лазар. На 18 години се оженехте? Да, одехме. И на Лазар и заспало ми детинци. И тук сме чули и разбрали, че има мома за сгода. То тоже на Лазар се На пееш? Лазар. За Великденица с Брано на лета и море. Да. Паски, от колко години пекахте? Мале, паски. 15 паски пекаме по 10-15 паски. А сега ко? Магазина и все. Боже. Дома на лета и Че синките? дома. Месени. С вашите сестри и майка Да, ли? и подбивани. Пък сега ко? Мисля, не гад се оженехте и Мисля тука. свикаро ви помагаш? До последно помагаше. Да. Хубаво. Леля Наде помага ли ви да печете? Лелите Надеко, тя се ожени от Евтюмен. Ти... Гато лелите Наде, тя се ожени от 17 години и уеше на школата и се ожени и отиде в Тюмен и все. То сега лелите Надя, хазяйка, не мога да ти представя, Митка. Хазяйка, всичко. И паски печиш, и в тях ходя да печа и всичко. Че ти в Тюмен колко години бяха? Колко? 4 години, 5 бяха. Че той Ванчо там се стигна с Ванчо Тюменски. Пък Шура уже тук. Шура тук. Дивитлийска. Тук Дивитли. Ванчо в Тюмен. Ванчо гад се стигна, ние ладяме със сватка по самолет. Ладяме двете и аз Йорганче занеса в Гипюр, Бордово и такова. И като го взе там го записа, тя като го грамна, даже не го стък. То она Бордово Йорганче на глава, некато са конверт. Мама не йоми към, аз занеса Йорганче. Кой ви е първият внук? Или внучка? Първият внук ни Алешо, внук. Да. Алешо. Сетняк... Той в коя година стигна? 35 години, 38 години. Вие бяхте? Че Алешо как да не бях? Ние, викам той коя година? Не мога, като Сашка. Алешо на 6 години, Марина... 86. 86-та, нали? Алешо 86-та. Сетняк подар Алешо кой? Ванюшо. Значи Марина на една година по-голяма от тогава Шура. Марина на една година. Марина коя е? 95-та, Шура 96. Нали ги с Шура в един клас бяха? Да, тя на една година по-малка. А пък правнуки имам 6. И ще се надявам да живо здраво, Марина ще бъде 7. Ти тази година гати 80 лет, нали те ще бъдеш? В юля 24. Палатка ще тургаш ли в Дора? Ще тургам даже в Армани. Тако, Алешовата Сашенка, Карина коя година? 16 години. 10 января ги изпълни. Сашенка. На гости довадят ли? Ти са в България. Ти водиш ли на гости? Боже, никъде не водя. Ти за гран паспорт имаш ли? Нямам. Чко чакаш? При Луичите уже там ще бъда. Там без паспорт? Алешо, Сашенка, Сашенка най-голяма. Под Сашенка ще бъде Павлика. Под Павлика ще бъде Надя на Надюша. Шурина Надюша. Сетник ще бъде Павлика, че Сашка, Павлика,
Надина Надюшка, това Шурена Надюша, и ще бъде Катюша, и тогава ще бъде Раданик. Значи Илюхата де го загуби. Чакай! Илюхата е Вика. Илюха и Вика. Ну да. Да. Илюшката. Илюша ще бъде. Ще бъде Илюшката ще бъде подър Шура. Подър Сашка, Илюшката. Сетне ще бъде Павлика. Подър Павлика ще бъде 7 години ще бъде Ванилата Вика. Сетне ще бъде Катюшка и ще бъде Алешовото Раданик. По телефона звоните ли си? Звоним си. Ако се звоним, ти Надя какво ти приказвам с него? По видеосвязь? Да, приказвам. Пък Марина, тя в Казахстан. В Казахстан? Да. Там оженена. Убу ли там живеят? Не Убу живее. Тя ще вози 2 пъти. Да? Убу живее. Че вие що не си направите загран паспорт? Имате я карате. Един билюк места. Да, Марина. Чко на самолета седнеш в Кишинев? Да. Нормално. Ви въобще мислехте ли деца да отидете да се учите или не? Се учиш. На седянка и да се оженим и все. Какво се оженим? Ниде не мисля. Вашата жизнь с мъжа ви как? Нормално вървиш? Нормално. Се уважавахте един друг? Уважаваме се. Нормално. И дядо Коля живях. Не се обижавам. Вие с дядо Коля колко проживяхте? 23. Ако 18 се учите. И тя са мина, нали? Тъй тази жизнь. Да. Тук с нашите бата на Дея Васил, нормално се живеех? Нормално. Даже гато изградих. Тя бата Тана в нас пише. Дядо се лоши в Одеса и първо ще викаше бата ще не бъде за майка. Тя, защото е здорова. И тя си имаше башка кривата и тя в нас. Ще буде врея в нас. Нека ще си оставя децата какена. Лягай се такива в нас был. И тя спеше. А пък гато съборехме, аз пак в Маркуша Дия Тодор се случите. Тя ни отдели белия ед, каза кино, гато ще се доважа и си влявайте и си пете. Гато се строях? Гато се строим. Тук си ще го съборем, нищо нямаше. Пък тата и мама и Павлика и Надя спава в бабенка. В колоната. Тя баба уже беше в 5-та улица. Ти тук над баба Тана с Дея Васил? Да, дядо Васил и баба Тана. Ние 72-та година къщата ни. Го построих 72-та? Да. И мама и тата и Надя и Павлуша спава в банки Тана. Пък ние спахме в къщата, в Маркуша Дия Тодор. Тук всичко беше съборен. Нищо няма. Под ноль го построя? Под ноль. Че тогава много ли пари отиваш? Тяско знам ли? Мама, дядо Павле в Тваяна. В Одеса и мама така имаше един джоб и Павлуши дигай си роклята! В джоба вдавай! Да, имаше джоб и в джоба. Строя, не се жал. До 1 година влягаме. За 1 година? Влягаме. За 1 година замазахме и влягаме. Колко камъна? Колко мазилки, колко белиски влягаме. Ние вынуждени бяхме да влезем. Ние нямаше да живеем. 1 година е къща. Влягаме. И даже учите отиде от селпото и купи един телевизор. Още и телевизор гледахте? Телевизор гледаме. Той какъв работиш? Шофер. В колхоза? Това е кино, диката дивизия. В колхоза работеше и сетник на аеродрома, сетник диката дивизия беше. Париж. И до Победнава си беше... Диката дивизия. Там си беше. Да, сигурно. Тежко на 42 години потеряете мъж. 42 години беше. Павлика беше в армията, Надя беше школница. Тя ли Надя тежко го перенесе това? Как да не го теше? И като иска нещо, и като рече да имам баща, нали ще имам, искаше златни мингиши. Викам, Надя му, иди му маля златни мингиши, я ти купувам, нали виждаш? И тако, дай тате жух, нали ще имам. И аз колкото правя,
позичам, сбирам, каквото и да й купя златни мендишки. Не го отделих от нищо. Да, в този колхоз то трябва даже и толкова и не ви Колко плаща. получавахме ние, да. Колкото работа връчахте. Да. Бабата и дядото ви помага тоже, да? Дядо ти Павло беше золотой човек. Всичките полове. Съдяла тук нямаме пол. Зими, насреща беше пол, той изгни. То даде усядка и изгни. Даймата и тая ги циментирахме и она ги циментирахме. Пак това и тази земя ги замазахме и все ще тургаме пол и до днеска пълня. От тукена до голямата къща той натурга половете. Притвора той сами го навесва всичкото той. Дървени поло имате. Золотой човек. Всичкото ни полове. Той какъв работиш? Строител работиш, но се занимаваше и в плотницата, всичко се разбираш. Бабушката? Бабушката колхозница. Както синги. Както синги. Пък дядото от голямата къща до такива полове. Той ги турга. Плинтуса, чука, трака, той го прави. Той. Той, как казахте, 90 коя година той отиде? 93-та. 93-та. Той на колко години отиде? Мисля, той е 12-та, 93-та, колко години беше? Той е 12-та? 12-та. 81. Да, а пък дядото е 15-та. Ну да. Да, ти са така. Дядо тега се родил, по войната се родил, той баба била в положение. Да. Той баща му загибнал. Загибнал на войната, да. Но те, всичко можеш. Пък ваш аз каква ви фамилията по мужа? Димитрова. А пък той всичко можеше, той всичко правеше. Всичко. Ма не чух да ругай на мама, някой път ще сръма, тя ще му кажа, ай, той падоно, гуляе, каза, ма пиши, тя, ко пиш, бе, пиши, цепиши. Дядо ти беше по-стров. Де е Васил? Дядо ти Васил. Пак то золотой човек. Никой път. Шасири издора няма, не кряса се, не тежко. Ко ще му наготвиш иде, пък като направим макар и нам беше драго. Ко наядахте ли се? Наядам. Той вземе тавата и ги изде всички. Той идеше такова мъжно. Макарини, мекичета в него такова. Пък чайте олеко, тази кружка, килограмната кружка. Килограмната кружка го надроби с хляб и пълна чиния. И с чай? Събален. Той няма, ко ще ми дадете тази кружка? Килограмното гърне, на 1 кило. Тъй беше. Нормално. Молодец беше. Килограмното гърне. Килограмното, още го имаме това гърне. Но вие за граница изкарал ли детство или не? Каква граница? Ами в съветското време одехте ли деца? Ще ме одех. Още де? Повече не идем. Одех по сватби в Одеса, туда-сюда. Одех, нали, в Сочи одех, в Сухуми, Батуми, по путевки, нали, колхоза одех. Да? Одех, Виновая бях одех. Ами фотографии имаш ли какви-ци? Кой тогава нас не фотографирал? Никой не фотографирал. Батуми, Сухуми, ничего себе. Одеме, Гагра. Нали така Ставропол бяхме при Павлик. Ничего себе. Одехме. Сейчас ми дойде на Ростов на Дону, ние там минавахме. Одеме Ставропол. Че ви на самолета или на поезда? На поезда бяхме. Пък в Тимен бях на самолет. Пару часа и ви си там. Да. Че ви с това Батуми до този поезд ви колко карахте? Една неделя? Караме, аз знам ли, путевки Думбраво. Много имахме путевки големи. Това дето сбирахте урожая или за кой ви давате? Не, передавая, бях лозята, виновая съм и колкото душа на такова путевки. Водехме до нас тие рогачите кавьорчета. Че на път ко се взимахте себе си? За яденето, мати там на рания, безплатно. За пиени? Ко за пие, ко ще пие? Такова, безплатно на рания. Там такова, лавровия лист, къса е колкото щеш, листата. И тие
апельсини, мандарини, фиданти седат, а те седат. Красота. Ядахте ли? Я мечка да не ядам. Насам докарвахте ли? Донасяме. Да. Та вие коя година одехте на тая? Коя година? В Лузята бях, аз знам ли коя година беше. Даже не съм. 70-та е деца, да? И те, водях. Чотко те работата да те на пътевка идиш, видиш. Водяме, да. В Гаграгата водяме най-са манинкички такива кръченца. Коя? В тази Гагра тия жените и мъже, нямаше здорови мъже. И водяме на това. В Киев водяме Лавра Печоровска, там водяхме, Киев тоже водяме. Тоже от тук изпроважда? Тоже от колхоза водях. След някакъв водяме на Сталин дачата. То в Гагра ли там, дето беше? В Тбилиси ли? Тбилиси. В Гагра, в Тбилиси, на Сталин дачата водяме да гледаме. То се качихме там. То балкони, въобще грозно. Се качаем, водяме. Но красиво, нали? Красиво, да. Водяме. Има ти какво да спомните, нали? Гостоприемни, орта, насреща, гостилници там на разположие, спахме. Един в Гагра, там на турец, един в Тбилиси, все там, все в гостилници. Да. Не, ми интересно. Там бяха 12 дена. Ничего себе. Бяхме. На екскурсия одя ли? Одя, не разказвай за разни рогачи, водехме източна вода, пихме, дето да си здрав. Сетнах водяме в това. Това дето на Съборено, ко беше? Штовни ли? То като музей е такова? Музей, че на Съборено водехме, гледахме, в музея водехме напред. Красота. Да, водяна. Напред. Пазламатия ядахме разни. Те антовино пробвахте ли го? Не. То тоже вкусното и там тоже се занимават. Вино не пише. Грузия е известна с много такова. Тай въобще бая Калино, наверно ще подби може и ток. Подбивай. Искам да кажеш пару слов на будущото поколение. Стане через 20 години, ще има в интернета ортата гледат. Никой. Ко може да им кажеш на будущото поколение? Какво да им казвам? Ко може да им пожелаете? Им пожелая здрави, успехи, ангел-хранител да ги охранява, да ги защищава, на дълги години да се живеят, да не виждат негоре, все да бъдат в радости, да нямат печали, както изкарах аз. От 38 години печали, аз остарях не от работа, не от горе, и от печали. Остарях. Бях кукла, пък станах баба Яга. И все. Кукла? Да. Мисли, че покажеш време виж на фотографията. Включи виж. Аз това тоже седнаш ги фотографирам. На фотография време фотографирам. Викам на Надя, като умра, да не ме тургаш така. Хорошо. И в пълни рост. Дето ще е да такова. Аз доди, тук е на Татьяна Николаевна колета, такива мисля един диван, и мой, той по-нисък, викам, мислете. И той като застанал на тремото и като гледа, викам, какво гледаш? Бакрина, коя си та? Викам, аз съм. Ко? Реках, аз съм. Бакрина, не вярвам. Викам, аз съм. Аз бях тогава гато от паспорта и уличите, и моята сестра имаше там един фотографчик, снимаш, той силен фотографчик беше. В квартирата има сфотографирала вместе. И той ми направи памет, такова фотография. Мисля, ще го снимай, той ще го турне в конце. Не, врега снимай. Обязателно. Айде, измавай. Айде. На будущето. Добре.